Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща, като в този епизод ще се спра на темата, която повдига Петър Георгиев, която е много интересна и е свързана с избора на гумите Пирели и тяхната конструкция в момента и в близко бъдеще. Като той ни връща назад в годините и казва, през 2015 година отборите твърдо отказаха да преминат към 18-инчови гуми, каквото бе желанието и условието на Мишлен да участват в конкурса за доставка на гуми за Формула 1, защото те смятаха, че по-големите гуми ще имат по-слабо представяне от 13-инчовите. Това е презумпцията, с която отборите отхвърлиха предложението да отидат към гумите Мишлен. Това ли е истинската причина? Има ли други детайли в избора на Пирели именно за доставчик на гуми в Формула 1, защото гумите на конкурентни компании се представят добре в шампионата за издръжливост и така нататък и така нататък. Значи, историята с избора на гумите Пирели, изобщо с единствения доставчик в Формула 1 в момента, е свързана с така ориентацията на формулата в тази посока още преди няколко години, когато бе взето решение да има само един доставчик на гуми, за да се пестят някакви разходи от конкуренцията, която, когато имаше повече от един доставчик на гуми, се създаваше конкуренция, която изискваше правенето на допълнителни тестове, изследване на гумите, което сега един вид е спестено на отборите като разход. Оттам насетне, естествено, бяха разгледани няколко различни оферти и бе възприета офертата на Пирели. А пък в по-късен етап, когато се заговори за поредните промени в правилата и дойде предложението на Мишлен за отиване към 18-инчови гуми, отборите отново водени поне формално от критерии за ограничаване на разходите, заявиха, че едно подобно преминаване към по-големи гуми изисква тотална промяна на цялата механика на автомобилите, на системите за окачване, на аеродинамиката, на всичко останало. Защото съвременната Формула 1, съвременна вече бих казал доста години, гумите се използват като част от окачването с тези наистина сравнително малки джанти, наистина 13 цола, 13 инча, това са гуми, които никой не използва вече в нормалното автомобилостроене, но високите бордове и самата конструкция на гумите е част от окачването. И ако бе възприето предложението да се отиде на 18 цолови гуми, то при всички случаи това означаваше генерална промяна и в конструкцията на автомобилите, в механиката на автомобилите, която добавена към промяната, която тогава вече беше ясно, че ще продължи да се прави в задвижващите системи, готвените промени в аеродинамиката за 2017 година, съвсем осложняваше картината. Не, че сега тя е много по-проста, защото широките гуми за следващия сезон също променят абсолютно всичко в автомобилите, пак и окачване, и механика, и аеродинамика, и така нататък. Така че от тази гледна точка, пред историята на отказа да се отиде към по-големи гуми, има своето обяснение в чисто технически план. Що се отнася до политическия план, там също е безспорно, че огромното желание на Бърни Еклстън, на голяма част от отборите, бе да се работи единствено и само с Пирели по много причини. Значи, офертата, която бяха дали италианците още преди години, бе много изгодна. И другото, което италианците направиха лично според мен като грешка в своето представяне, беше, че те бяха в състояние да удовлетворят всички многопосочни искания, които имаше от страна на отборите и на ФОМ, на управляващата спортна организация, по отношение на издръжливостта. Защото много малко компании биха се съгласили да правят гумите по начин, по който
Пирели се съгласиха да го направят, да бъдат с изключително високо ниво на износване, за да стане ли състезанията по-интересни и да бъдат с различни, много различни температури, работни температури, за да бъдат пак състезанията интересни. Защото, примерно, компания като Мишлен, може би и Бриджстоун, просто биха отказали техните гуми да бъдат сменени толкова често. Италианците направиха така, че искаха да демонстрират, че могат да направят всякаква гума, изключително здрава, по-малко стабилна през цялото време и такава, която да издържа само 11-12 обиколки. Правят всичко това, но според мен това не се оценява достатъчно добре. Напротив, впечатлението, което има, ако щете, дори и във въпроса е, че гумите не издържат достатъчно. А истината е, че те са нарочно така направени и това нещо се прави по искане и по силата на тези договорености, които има между отборите и производителя на гуми. Дали и по какъв начин в много дългосрочен план производителя на гуми ще използва целия този опит, ако щете, в производството на различните продукти в бъдеще, до каква степен маркетингово ще може да комуникира всичко това, което се случва в Формула 1, предстои да видим, защото наистина много по-лесно, много по-близко до нормалните автомобили би било едно производство на гуми с по-голям размер. Но факт е, че в Формула 1 нещата винаги са много интересно обвързани като предварителни договорки, ако щете, на чисто личностно ниво. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно за отговори на следващи ваши въпроси.